Здравейте отново. Петък е последния делничен ден преди отново поредица от три почивни дни. В понеделник отбелязваме Гергьов ден. След това идват и други празници. Светлия 24 май, празника на българската писменост и култура. Един от обичаните празници е посветени най-вече на нашия език свещен. Затова това е темата ни тази сутрин. Преди големия празник започва едно много интересно състезание, което организират за първи път от Центъра за личностно развитие и подкрепа в Бургас. Здравейте и добре дошли, казвам на директора на Центъра, госпожа Пепа Ангелова, и Виктория Димова, заместник директор. Добре дошли в студиото на Добротро Бургас. Започваме с този конкурс, с това състезание, макар че имате и много други новини, нали така, госпожа Ангелова? Да, така. Нека започнем от вас, за да ни кажете защо се насочвате към езика, към това състезание. Защо решихте да се организира точно такъв конкурс и към кого е насочен? Да, към добро каква утро възраст на всички. Добро утро. И бих казала, че има национална програма, която е свързана с съхранение на българския език. Тази национална програма е насочена именно от малки учениците да съхраняват този български език и да го развиват в положителна посока. Втория фактор, към който сме се насочили и сме избрали трети клас, деца, в четвърти всяка година се провеждат така наречените оценявания външни, малките матури. Да, популярното име е малките матури. Да, за да могат децата в трети клас да си направят един анонс кратък, да видят как се случва това нещо, какво им предстои. Този психологически елемент да бъде избегнат в следващата година. Всъщност и решението, третото решение за това състезание е свързано и с състезанието, което проведахме по английски език с 620 деца участници от почти всички училища и квартали на Бургас. Това беше февруари месец. Съвсем наскоро, да. И беше доста мащабна организация. Да, и за това решихме, че след като толкова много деца обичат английски език, да, и посвещавате такова състезание на английския, редно е да и има и по български език. Да, в начален курс. Колко деца очаквате да се включат сега? Казахме 600. По заявките на платформата електронната, за сега родителите са регистрирали 280 деца. Децата са от 23 училища на град Бургас. Състезанието ще се проведе сега в събота, четвърти, от 10 часа в тези училища, но не във всички. Избрали сме по едно училище от съответен квартал. От съответните райони. Да, райони. Сега да. Се обръщам и към госпожа Виктория Димова, която е така основен координатор на този проект Език свещен на моите деди. Всъщност, госпожо Димова, може би тук е момента да така припомним на кого принадлежи името Език свещен на моите деди, което е избрано не случайно, като послание към учениците, и да кажем повече за регламента на състезанието. Да, озаглавихме нашето състезание Език свещен на моите деди с думите на дядо Вазов. Надяваме се учениците да покажат това, което знаят по предмета български език и литература, свързан с учебното съдържание на този предмет, в по-нетрадиционни условия, не в класа, в класните стаи, не в учебния час. Извеждаме ги извън училище. Те са настанени в училища гнезда, които са 4 в нашия град. Сега ще кажа къде са. Условията, това са все пак да покажат своите знания и да ги приложат в по-необичайна ситуация, в ситуация на съревнование, което е предпоставка за повишаване на тяхната любознателност, за прилагане на добри умения в теста. Формата на състезанието е тест, който трябва да се
Да се реши да за време, сигурно. Да се справят с тях за 60 минути. За един час. Тестът е подготвен от екип на БСУ под ръководството на професор доктор Галя Христозова. И така е подготвен, че времето е напълно достатъчно за справяне с езиковите задачи в този тест. На това ниво, трети клас. Да, на ниво трети клас определено. Децата ще бъдат в 9:30 в училищата Гнезда. Ние сме поместили на страницата на Община Бургас и на нашия сайт разпределението. Всяко училище, към кое училище Гнездо е насочено. 9:30 децата трябва да носят със себе си само входящия номер на малко лище и син химикал. Нищо повече. Там ще ги очакват нашите организатори. Във всяко училище Гнездо ще имаме по един организатор, който ще им помогне да се ориентират в коя стая са, ще ги настани и ще се действа за приятната атмосфера, в която трябва да има за това състезание. Да, децата няма да бъдат стресирани. Абсолютно не. Както винаги, абсолютно ще се забавляват, не. Ще играят, да. И с този състезателен момент ще се стимулира интереса. Началото ще бъде интерес. Точно в 10 часа и ще приключи състезанието в 11. Тоест, имат достатъчно време. Достатъчно, отново казвам, времето е напълно достатъчно за решаване на езиковите задачи, които са подготвени и подбрани в теста. Резултатите ще бъдат на база точки, които е събрало всяко дете и ще бъдат поместени до 15 май на страницата на Община Бургас и на нашата страница също. Като казвам, че няма да има, всъщност няма да ги има имената на децата, а само входящите номера. Да, т.е. това е свързано с закона за защита на личните данни и съответно броя точки, който е получил всяко дете. Анонимно ще бъдат изнесени. Анонимно ще бъдат изнесени резултатите. Тези деца, които имат най-много точки, бъдат на първо място. Подготвен е добър награден фонд от Община Бургас, който ще им бъде предоставен. Първо да кажа, че ще има отборно класиране. Първо, второ и трето място за тези училища, които имат най-висок брой точки. Отделно, индивидуалното класиране ще бъде пак първо, второ и трето място, като учениците, които са на първо място, ще участват в летен едноседмичен лагер до близка местност, лагер по български език и литература. На второ място ще бъдат поканени на еднодневна екскурзия до град, който е свързан с българската история. А на трето място ще получат материални награди. Всяко едно дете, което е участник, ще бъде участник в състезанието, ще получи грамота за своето участие. Наградите ще бъдат връчени в края на месец май, като до 15 май ще обявим датата, часа и мястото на награждаване на победителите в състезанието Език свещен на моите дети. А тук споменахте, че ще има 4 училища майки, където ще се проведе. Няма да изборяваме всички училища, госпожа Ангелова каза, от всеки район на Бургас, всички са излъчени представители. Всъщност, любопитно е да знаем дали доброволно децата се записват или учителите избират най-добрите. Така, има ли... Принципът е абсолютно доброволен, тъй като родителите ги записват. Да. Платформата, не учителите. Да, т.е. нали, това си е личният интерес на всяко едно семейство. Да, ние предполагаме, че мога да са говорили. Тука, да, госпожа Ангелова. Всъщност предложението за това състезание дойде от Община Бургас, лично от госпожа Ананиева. Така че платформата, която ние изградихме, беше на този доброволен принцип родителя да се запише детето, ако желая. След което, като получихме вече данните от платформата, като я затворихме, ние изпратихме на училищата информация колко деца от всяко училище са записани за това състезание. Да, така че това беше на принципа родител-дете. Да, обратната посока. Прекрасно е това. Има ли така обаче равностойни интерес, както към английски език? Нали все сравняваме, че децата сега по-голям интерес имат едва ли не към английски, отколкото към български, а за сега по-малко деца
Да, на половина, на 50% от английския са децата. На 50%. Да. Въпреки че принципът за английския беше същия, нали? Пак да, на доброволен пак принцип. Да, доброволен, да, но може би тези три почивни дни, тъй като се пада в един от тях, да, може и той бъркът, да изиграва роля. Съответно, да, бройката на децата във връзка с пътувания семейството, които правят, така, може би оттам идва, нали? Този ами дано да се надяваме, че е така, защото иначе наистина може да си дадем някаква тъжна равносметка, че е интереса към английски език. Не, аз език мисля, е... че точно това е основното. Оптимист сте. Да. Не, не, точно това е, защото се получават три почивни дни и семействата пътуват по принцип, да, и сливат е празници. И така, може би това е елемента. Както гледахме друга дата свободна в месец май, като че ли няма. Има много събития. Да. Много празници, да. Действително е така. Връщам се към госпожа Димова сега да ни каже за училищата, където вече и кръговете, начина вече вие споменахте, нали, син химикал, един час е регламента, но къде, кога, в колко часа да се явят пак децата, да кажем. Да, отново... Всъщност, първо да попитам госпожо Димова, приключи ли, не е приключила регистрацията? Тя приключи регистрацията. Приключи? Да. Толкова, приключи. Да. Тя беше до 22 април. Да. И имахме достатъчно време да обработим данните, да ги изпратим на директорите на училищата. Да, приключи. Да, то си е нужно време за тази организация. Искам да кажа, че тя беше така доста дълго време продължи от 4 май, извинявайте, от 4 април до 22. Тоест почти два... Почти месец. Почти месец. Тоест имало е време да се включат всички желаещи да се запишат. Родители. Къде, сега да кажем, ще се проведат самите тестове? Училищата Гнезда са 4, както споменах. Започвам с основно училище Васил Априлов, което ще бъде домакин на всички училища, разположени в централна градска част, и комплексите Братя Миладинови и Възраждане, а също и Лазур. Споменавам училище Яворов, което ще бъде също в основно училище Васил Априлов. Да. В ЖК Славейков ще бъде средно училище Димчо Дебелянов. Там ще са поместени училищата от комплекс Славейков и основно училище Христо Ботев, квартал Ветрен. В ЖК Изгрев ще бъде основно училище Георги Бенковски, където ще бъдат поканени всички училища от ЖК Изгрев и основно училище Христо Ботев, квартал Сарафово. За Меден родник това е средно училище Константин Петканов. В него ще бъдат останалите три училища на територията на комплекса, както и основно училище Христо Ботев, село Маринка. Така са разпределени учениците. Са... Да, за първи път се провежда такова състезание за първи път за третокласници, посветено на български език, да се надяваме, че то ще събере популярност и ще остане да се провежда и занапред. Нали? Надяваме така, госпожо се. Димова, ще стане ежегодно. Да, да, така мислим. Госпожо Ангелова, връщам се сега към вас, защото това е прекрасна инициатива, език свещен на моите деди, която се надяваме да се утвърди най-вече, ето, както си говорим, да се запазва интереса на децата към българския, грамотността, така, любовта към нашия език. Сега обаче да погледнем и към предстоящите прояви на центъра, тъй като има доста неща, които предстоят, да не говорим за лятната ви програма, която е също много интересна, но като че ли е рано още за нея, да, ще ни гостувате отново. На 1 юни ще анонсираме. Точно така, ще ни гостувате отново тогава. Сега да видим какво предстои за центъра в по-близко време. В по-близко бъдеще, съвместно с община Бургас, насоките ни са в няколко посоки. Едната насока е свързана с датата 7 май, на която ще бъде проведено едно голямо състезание по роботика. Състезанието има за цел да се включат всички ученици от професионалните гимназии, които се занимават с IT-технологиите. Това е бившия механотехникум, електротехникум, новата гимназия, която е математическа гимназия, като от тези училища са сформирани отбори и това състезание ще бъде много интересно на площад Тройката.
от 15 часа на открито с шатри, като ще дадем възможност на гражданите на Бургас, всяко едно от тези училища да си представи алтернативния прием, възможностите и защо тяхните ученици са избрали това училище. По този демонстрационен начин ще наблегнем на професионалното и кариерното ориентиране на учениците, тъй като знаете, че при нас има и такъв център с такива специалисти и те основно работят в тази посока за правилен избор, правилна информираност на учениците. Да не говорим, че точно към професионалното образование е в момента акцента, тъй като там липсват най-много квалифицирани. Да, и тъй като състезанието по български е свързан с един университет, състезанието пък по роботика е свързан с другия университет в Бургас. Професор Асен Златаров. Така, те че помагат там, ли в случая за организацията? Именно целият статут, абсолютно всичко е подготвено от тях, от професор Сотир Сотиров с неговия екип. Така че заедно ще осъществим тази дейност. На 4 тура ще бъде това състезание. Малки роботчета, такива електроника, ще се вижда какво правят. И ще бъде много интересно за гражданите, и за учениците, и за децата, нали? За всички ще бъде много интересно. Да. Роботиката е изключително атрактивна специалност, но към коя възраст е насочен? Ами това са ученици в горен курс. 8-ми, 9-ти, 10-ти клас. 8-ми, 9-ти, 10-ти. Да, защото има програмирани тези роботчета, трябва да се програмират предварително, за да извършват определени дейности. Само, че подскажа, за да не казвам всичко, ще има една игра, сумо. Тези роботчета са бият и който остане последен е сумиста, спечелил наградата и съответно водача, който го е програмирал и така. Той печели наградата за най-добър робот-сумист, най-оцеляващ робот. Наистина много интересно и атрактивно. Това също е ново нещо, за първи път се провежда. Много. И в тази посока вървим пак към тези професионални гимназии и отиваме на дата 8, където тук на Пантиона две училища ще си представят също алтернативни дейности. Едната дейност е свързана с едно състезание с автомобил, изработен от учениците. Предполагам, че имате такава информация. Това е от механното. Нали, ще има трасе, където ще се състезават отбори на ученици от гимназията по автотранспорт. И ще има и други интересни атракции. Съвместно с тях ли подготвяте тази инициатива? Да, и общината, да. Днеска ще определят терена тук до Пантиона, така че ще бъде нещо интересно и хубаво. Това е на 8 след обеда от 13:30. И в същата посока върват много събития. 9 май е Ден на Европа, както всички знаем. И тази година организираме един прекрасен пленер съвместно с Общинския информационен център и с галерия Баев. Три организации сме. Европа на белия лис. Нали? Надяваме се децата в рамките. Пленер по живопис? Да, всичко, да. Което могат те да нарисуват в рамките на 4 часа. След което те ще си получат сертификати за участие. Ще направим една хубава изложба. Подвижна галерия Баев. И въобще в рамките на няколко дни, и то в началото на май, ще има за всички надарени във всички области, различни области бургаски, да се проявят. Доста сложна организация ви предстои, госпожо Димова, какво бихте добавили? Поканете хората, всъщност вече за език свещен са приключени нещата, но за тези бъдещи състезания все още могат да се включат, нали, учениците, да се запишат. Или там по училищата си правят отборите. Те вече имат статут, по който се готвят. Подготвят се вече, сформирани са. Да, искам да поканя гражданите на град Бургас, учениците от града, да посетят тези събития, да бъдат наши зрители. Ще се радваме. Надяваме се, че действително ще... Да подкрепят участниците. Да подкрепят участниците. Да, много е важно да има стимул. А ще има ли отново награди? Да. Осигурени са също. Грамоти, да. Отборни награди, да. Най-голямата награда, разбира се, е това, което споменахте, че това ще даде възможност на учениците да се ориентират в своя избор. Да, много на е важно професия, това нещо. На бъдеще. Да.
Защото живота показва, че много хора завършват дадена специалност и след това се оказва, след това че, се осъзнава. Това, не е, да, че това не е моето място. Така си беше едно време, дори с мен се случи така, но нямаше наистина такава политика някога. Много добре е да имат информиран избор. Нали? Това е много важно на този етап, за да може да има правилна ориентация и вътрешния глас да подскаже насоката. И това е идеята на всички тези ваши инициативи. Да. Ами, с това да завършим с тази покана, която отправихме към учениците и с покана, която пък аз отправям към вас, вече когато дойде време за лятната програма, която също е много интересна, да, и е в подкрепа пък на родителите, които през лятната ваканция се чудят какво и как да се справят с децата си. Благодаря ви, че бяхте гости в студиото. Виктория Димова и Пепа Ангелова от Центъра за личностна подкрепа и развитие. Или подкрепа на личностното развитие. Подкрепа на личностното развитие. Да, така развитие. Си ги съчинявам малко, но действително всичките им инициативи са в подкрепа на развитието, най-вече на младите хора, на талантливите, на дарените деца, ученици на Бургас. Желая ви успех! Ние продължаваме в предаването с нашия гост Данка Георгиева от Държавния архив в Бургас. Ще бъде тук за гостуването на Търновската и Сребърната Конституция в Бургас. Един специален момент, на който всички ние може да гостуваме, да посетим и да разберем нещо повече. Останете с нас! Добро утро, Бургас! Продължава с още интересни теми, които пък в случая очакваме от госпожа Данка Георгиева от Държавния архив в Бургас. Здравейте, добре дошли в нашето добро студио. Добро утро! С едно събитие, една експозиция, на която да поканим хората още тази вечер. Нали така? Точно госпожа така. Георгиева, да. Гостуват Търновската и Сребърната конституция. Първо да кажем, защо е толкова специално това събитие, на какво е посветено? Събитието е посветено на 140 годишнината от заседанията на Учредителното събрание и приемането на Търновската конституция. Наскоро имаше големи тържества в Велико Търново. Точно така, да на самата дата на 16 април, когато тя тържествено е подписана преди 140 години. Тази вечер ще бъде открита изложба и оригиналите на Търновската и Сребърната конституции са част от експозицията. Бързам да кажа, че това е наистина едно изключително събитие, защото тези уникални документи много рядко се показват в оригинал. И Бургас, жителите на Бургас и гостите на Бургас могат да се насладят в рамките на няколко дена до 8 май на самите документи. Те са основните, най-ценните експонати, може да кажем, но има още интересни експонати в експозицията. Аз ще ги споменем и тях след малко, но нека най-напред да ни разкажете малко повече за Търновската и Сребърната конституция. Ние сме извадили снимки, за да ги покажем, но разбира се, съвсем различно е да се видят наживо. Нека разберем малко повече от историята на двата много ценни документа. Първо, къде се съхраняват те в оригинал, къде са за постоянно? Ами, самото съхранение не е добре да бъде обявявано. А то се държи но в тайна. Иначе те са регистрирани в фондовете на Централния държавен архив. Не точно в тайна, но все пак не е, то е служебна информация. Така че... Ето виждаме сега какво да, виждаме сега в виждаме, Търновската. Да, оригинала беше... на Търновската конституция. Сега надолу в дясно е така наречената Сребърна конституция. Бързам да поясня, че реално това е... Виждаме сега отблизо. Наречена така, тъй като има един разкошен сребърен обков. Но това е на конституцията от 1911 година, която реално е пак Търновската конституция, но с промените, които взема решение. Не, това е оригинала на Търновската конституция.
Да. Това е за главната страница, за главната корицата. Тоест тя е вече по-съвременената от Сребърната конституция? Не. Или по-скоро? По-скоро обратно. Аха, Сребърната. Търновската конституция. Търновска наречена, защото е приета на 16 април 1879 година и представлява по този начин в така червена кожена подвързия. През 1911 година има промени в някои от членовете на Търновската конституция, тъй като ние през 1908 година сме обявили независимостта си, така че най-малкото названията на нашите вече царстваща династия, нали, трябва да се променят, и в тази връзка е направена промяната, разбира се и в някои от други членове, и е изработена вече тази променена конституция. Сребърния. Да, и тя по-късно е със сребърен обков и просто така е добила гражданственост като название Сребърна конституция. Сребърна, да. Конституция, което така звучи доста ефектно, но всъщност по-важното е, важни са промените в съдържанието, отколкото този сребърен обков. Така е, но ние хората елементи, сме склонни да повършни белези. Особено вече съвременните хора това гледаме, но безспорно много ценно гостуване тук в Бургас. Сега да кажем, освен тези два експоната, всъщност нека да кажем още нещо за тях. Можем да кажем нещо повече за самата изработка, въобще нещо от историята им любопитно, което още е интересно да се знае за Търновската и Сребърна конституция. Може би до вечера при откриването председателя на Държавна агенция архиви ще запознае присъстващите с повече подробности, но бих казала, че Търновската конституция в някакъв момент е била скромно прибрана в едно ковчеже, нали, така през различни перипети на съхранение, докато слава Богу, в някакъв момент след 1951 година при създаването на централизирано държавно архивно дело е предадена на съхранение в институцията. Сребърната, предполагам, че така се е пазила. Да, да, тя е била малко в така, повече в светлината. Да. Но в крайна сметка би трябвало да кажем, че в този отрязък от време между 1879 година с приемането на Конституцията до 1947 година с приемането на следващата Конституция, в България е в сила Търновската конституция, въпреки че може би не трябва да се пропуска да се каже, че 3 години след нейното приемане е първата и промяна. Но в тези десетилетия тя в някакъв момент е и отменена, но е важала и е била върховния документ на нашата държава, нали? Тя е основата на, въпреки че е променена, тя си остава основата на нашето законодателство. Така е. Споменахте, че ще има лектор. Нека кажем нещо повече и за госта. Няма да разкриваме всичко интересно, но кой ще бъде основен така лектор на откриването, който ще присъства, кои са интересните гости, които очаквате? Не точно лектор, но все пак като елемент от откриването на изложбата ще бъде доцент Михаил Груев, който е председател на Държавна агенция архиви, но може би най-важният гост е председателя на Народното събрание, госпожа Караянчева, така че може би не е и добре така да ги степенуваме като да, важност. Да, но тя също е, да, интересен гост, който ще уважи да, това интересно така, да, събитие. Да. Вие ни носите тук още всъщност от екземплярите, които ще бъдат показани. Какво сте ни донесли и защо? Аз донесох тук
алманаха на българската конституция, който е издаден през 1911 година, непосредствено след промяната на конституцията. И го нося, защото може би нашите зрители пропускат, но все пак през 1879 година България е разкъсана. Нали? Имаме едни много жестоки членове на Берлинския договор. И Бургас, да, точно така. И Бургас е в чертите на автономната област Източна Румелия. Въпреки това обаче, преди започването на официалните заседания на учредителното събрание, териториите останали извън княжеството изпращат свои представители. 45 човека са в Търново, които са наречени депутати сираци, защото те просто нямат държава. Тази експозиция ние сме представили, може би за първи път така сериозно огласено, че между тия 45 човека има представител на Бургас. За това свидетелства и документа на един доклад на австро-унгарския делегат в събранието, който изпраща до австро-унгарския министър на външните работи, в което той обяснява точно тази ситуация, че освен депутатите, които са избрани да заседават. В Велико Търново присъстват и други пратеници. Да, ви да са тези на снимката, така. Да ги покажем. Да, и това, докато обяснявате, само напред да... да. Така. А дали присъства тук и бургаския... Ами, ако се вгледаме, сме повече от сигурни, че присъства. Той е под номер 2. И въпреки, че към снимката, която се съхранява в Регионалния исторически музей във Велико Търново, е обявено името Яни Русалиев, това не е бащата, а това е сина Ясен Русалиев. Това са, така остават в историята, така наречените депутати-сираци. Да, точно така. Са това са част от тях. Да. Държава. А какво ще съдържа този алманах? Интересни, някакви интересни факти около него? Би трябвало така да кажа и да изразя една изключително голяма благодарност към Регионална библиотека Бургас, които ни съдействаха и въпреки, че в тяхните фондове алманаха не се съхранява, те чрез обмен го изискаха от библиотеката, Регионалната библиотека в Пловдив и ние фактически държим тяхния екземпляр. Алманаха е доста обемен, както виждате. Съдържа, започва с Сан-Стефанския предварителен договор, Берлинския договор и съдържанието на Търновската конституция и промените, които са настъпили до 1911 година. И е много богато илюстриран с снимки и за наше голямо удоволствие, включително и тази снимка, която показахме, за да кажем, че Бургас също оставя следа в тези първи дни буквално на възраждащата се нова държава. Това е много държава. Интересен факт и ако нашите зрители, разбира се, може би не са успели да разберат от, така, от този кратък поглед върху снимката, кой е точно бургаския посланник, това могат да разберат на срещата тази вечер, на откриването на изложбата, да разгледат снимката. Може би е хубаво да си направите едно копие и да има все пак такъв... Да, то в дигитален... фотография, да. Която да показва тези посланици тогава на България, включително и на Бургас. Какви още интересни неща ще могат да видят в експонатите, подредени в изложбата, посветена на Конституцията?
Изложбата е доста така сборна от различни елементи. Тя представлява първо 40 табла, които проследяват дейността на учредителното събрание, избора на председател в лицето на Антим Първи, депутати, които са по право, депутати, които са избрани от народа, назначени от руския императорски комисар. Така че може да се проследи дори в дълбочина по-късно промяната в Сребърната конституция, която, нали, също е поставена и на табло, освен като оригинал. Но експозицията съдържа и оригинални предмети от музея, литературния музей в София. И това са оригинални предмети на Петко Рачев Славейков, който е една от най-колоритните, но и водещи личности в заседанията на учредителното събрание и в оформянето на Конституцията. Съдържа и оригинални документи от Държавен архив Бургас, най-вече снимки, които показват, освен присъствието на Ясен Русалиев в Велико Търново, също и депутати, които са заседавали и които по-късно имат отношение към града. Например, такъв е Тодор Икономов, който буквално след приключване на заседанията на учредителното събрание и избора на Александър I Батенберг за княз на България е назначен пък за префект на Бургас, което е също една много силна връзка. И така, различни личности. Поставили сме и дневниците на учредителното събрание, не заради друго, а защото в един от дневниците, в поредицата от телеграми, които се прочитат от различни краища на страната и включително и територии, които са извън тогавашното княжество, на девето място виждаме, че и гражданите на Бургас са изпратили телеграма, с която поздравяват Народното събрание, учредителното събрание, но и пожелават да се мисли и да се работи за общобългарския въпрос, което означава обединение на всички български територии. И за пореден път бургазлии са показали какви активни граждани са, които не чакат, а се намесват пряко в управлението, така наречената пряка демокрация, нещо, от което може би трябва да се поучим и да не забравяме и съвременните жители на Бургас и заобщо съвременните българи. А за да не забравяме, наистина са полезни и много приятни тези разходки в нашата история, каквато в случая ще имаме възможност да завършим, госпожо Георгиева, с една покана отново, кога, къде, в колко часа е откриването, да заповядат гражданите. До вечера в 17 часа е откриването на изложбата. Тя се намира в културен център Морско казино в зала Александър Коджаков алеята. Така че и може да бъде разгледана от всички. Заповядайте. До 8 май. Прощавайте, но да очертаем, тъй като за кратко ще бъде. Да, не за много дълго. Наистина няколко дни са само, които остават да се възползваме от тази възможност, от този шанс да разгледаме, да видим оригиналите на Търновската и на Сребърната конституция. Видяхте колко впечатляващо изглеждате, но най-вече впечатляващо и важно е какво съдържат именно основата на българското законодателство, на това, което е българската държава. Още много интересни експонати са разположени на тази изложба, така че заповядайте, поканете от Държавен архив Бургас в лицето на Данка Георгиева, която ни беше гост в студиото тази сутрин, разбира се, на общината. Аз искам да завърша и с това да не пропускате гостуването на великолепния Теодосий Теодосиев, нашумелия така популярен български физик, така любим на всички ни.
и в същото време наистина пример за скромност, така една земна, слънчева личност, която толкова много раздава на хората и то на младите хора. Теодоси Теодосиев ще бъде гост на Бургас, на Флората, експозиционен център Флора на 9 май от 16 часа и 30 минути, така че не пропускайте и срещата с него. Прекрасни събития предстоят и през почините ни, и още през тези празнични дни през май. Така се разделяме в петък. Благодаря ви, че бяхте с нас. Благодаря още веднъж и на госпожа Георгиева. Довиждане. До следващия сутрешен блок в 8. До нови срещи!